Но световното задкулисие, чието пълномощници са нашинските комунисти, съсипа не само България, а цяла Европа и Съединените щати. Дали светлината, в която представих САЩ, отговаря на истината? С оговорката, че тукашната бедност я няма и в Африка. С този въпрос приветствам в студиото моят гост, американски изобретател Брайан Алексис. Той има регистрирани няколко патента в Съединените щати. Също с родината си е българският учен Благой Алексиев, който е гостувал и преди това тук. Добре дошъл. Добре заварил. Ти прелетя от Калифорния и сега си в студиото на Диагноза. Да. Беше последния участник в предната поредица от това предаване. Дано не си последния. Има ли нещо, което представи в изкривена светлина за твоята нова родина? Не, абсолютно всичко е точно казано. Вярно ли е това, че си превел и си монтирал субтитри или си уредил това да стане на предните ти две участия в Диагноза и това е станало известно на някои от ревизионистите историци в Съединените щати? Да, аз успях да преведа двете предавания с английски субтитри и съответно да ги предоставя на така наречените, аз ги наричам свободни хора в Америка. Аз съм доста добре запознан с тях, но един от тях е Текс Марс, който аз му изпратих копия и той много беше доволен и извълнуван и изпрати една книга, която аз да ви подаря на вас. Благодаря. Ето да я покажем. И също време една друга книга, която искам да имате при вас. Вие говорихте с нея преди. Да. Това е книгата, свързана с американския журналист Робърт Фрейдман, който написа книгата за Ред мафия, но фактически... Да, червената мафия, значи съветската мафия в Съединените щати. Да, рано погледнато, точното название на книгата, понеже той е редактирано по определен начин, е съветската червена еврейска мафия или КГБ. Добре, за мен е огромно удоволствие, ако успеете да ми съдействате да направим едно предаване с участието на Текс Марс по скайп, да речем, ще бъде голямо удоволствие, но дали си говорим на ти и сме приятели вече? Да, разбира се, да. Нека припомниш, ако е удобно на зрителите, които са гледали и са забравили, и да кажеш на онези, които не са гледали, какъв е повода да си тук и каквото се случи? Защото и тези предавания са засилили наблюдението върху те по страна на кои служби? Да. Ами, какво да ви кажа? Значи аз, миналия път интервюта бяха много важни за мен. Ясно ви благодаря за това. Хайде на ти, извинявай. Да. Някакси... Чувствам те и близък вече. Да. Цялата работа, Георги, е такава, че нещата се развиха в моя живот по много особен начин. И аз трябваше да покажа моя, така наречената, моята съдба на българския народ, да разберат истината, не само за мен, а за всички останали, които са потърпевши от терористични действия на съветското КГБ. И невероятните престъпления, извършени не само на територията на България от съветското КГБ, но и от съветските служби на територията на Съединените щати. Аз като единствен, който останал жив, тогава успях да покажа някои неща, че аз съм отромен с особено опасно оръжие за масово унищожение от агента Анна Львовна Килимник или името, което тя ползва в щатите, се нарича Анна Мей Алексис. Ако нека може... покажем илюстрации 3-4, да. Една след друга, ако обичат. Кога е? Те продължи, ако обичат. Да, и фактически тя е агента, който ме запознава тук в България чрез голяма разработка на КГБ през 1986 година. Те ме запознават с нея, агента на КГБ. Аз съм предварително определен като жертва. Тя идва тук в България, се среща с нейния баща по тази форма, който е американски гражданин, съветски евреин, естествено. Нека покажете и първа илюстрация, ако обичате. Да? И така или иначе, така се развиха събитията, че през това време аз не съм разбрал колко става около мен.
жената, която ме запозна, която дойде в политехниката, където работех, е също агент на КГБ. Номер 7 сега. Да? Жената, която дойде при мен тогава на времето, първа братовчетка на баща ми, се оказа, че тя е агент на КГБ, както и нейния съпруг. Тя отдавна си заминала този свят, Ана Димитрова. А нейния съпруг Досио Димитров е бил ковчежик на комунистската партия. Той тук у нас? Да, тук в България. Те са през 30-те години той е разплавал с огромни количества валута, който е помагал на службите на КГБ тогава на времето, се каза и по друг начин. НКВД. НКВД, да. И той е човека, който е извършил масово убийство, естествено. Той се хвали, че бил много добър с убийство с нощ. С нощ, което никой не го арестува, никой нищо не е правено. Той, вероятно, той е да е ликвидирал някои от несъгласни с комунистическата партия хора. И те са изчезвали безследно, естествено. Та тези двамата отиват да работят в домакинството. 15 години са работили посолството в Москва, българското посолство. И може да се представите какви тайни са издавали. Значи това всичките тия разкрити аз ги правил след като се откри отровата януари месец, 14-15 януари 2005 година тук в България. И аз тогава си казах, че аз ще направя всичко възможно, които пари има в моя джоб. Ще ги хвърля, за да мога да разкрия кой, защо и по какъв повод ме отровил, тъй като аз нямам нищо общо с тях. Да отворя една скоба, само уважаеми зрители. Господин Благой Алексиев е изобретател с патенти в Щатите, което значи, че е притежавал милиони. Така, вече не. Да, вече не. Те... Да. И не става въпрос за вече не. Значи, КГБ откранаха всичко. Откранаха и моята идентификация, откранаха парите на корпорацията, всичко откранаха и... Твоята корпорация? Да, естествено. Тя е моя, аз съм създавал, КГБ не е създавал нищо. Да, но друго нещо, което искам да кажа сега, което миналия път не съм му казал, че КГБ едновременно те използват моята личност и лични данни и данните на корпорацията и парят милиарди долари през Съединените щати, които се прехвърлят в офшорните зони. Ти си уведомил властите? Абсолютно. Аз съм уведомил властите и всичко това е докладвано навсякъде и сега дали... Те нищо не са направили, естествено, защото щях никой нищо не се прави. Но, защо? Сега, нека се върнем пак на другото защо. Добре. Защото КГБ и агент на КГБ на Съединените щати и територията на Съединените щати няма арестуван. И няма да има арестуван, тъй като агентите на КГБ са навсякъде в държавния апарат на Съединените щати и както и в България, естествено. Но те там са на много високо ниво, започваха около президента, на всички нива. Имайте предвид, че във военната индустрия там всички контрактори или тези, които произвеждат малките части на големите оръжия, така да го наречеме, са всичките са агенти на КГБ. Всяко нещо, което се прави там във военна индустрия, първо отива в Кремъл и в другите или съветници на Кремъл, да не кажем Израел. И всичко там нататък заминава абсолютно нищо. В Америка няма тайни. Агентите КГБ са навсякъде. И по тази причина, това, което се случва с мен на територията в щатите, никой нищо не е направил. Добре, след предното предаване, дори интелигентни хора смятат, че ти са за интелигентни, дори мои познати, които аз смятам защо годе ерудирани, ми писаха, че ние двамата с теб сме луди. Ти тогава спомена, че сътрудниците на КГБ са навсякъде в управлението на съветските американски щати, както аз наричам тази държава, и че те са недосегаеми, дори по върховете. Те не вярват, че това е истина, но защо е така? Моето обяснение. Защото те не се интересуват. Те не четат, липсва им информация. Те разчитат на официалните медии. Прав ли съм? Да, абсолютно. Ти си се сблъсквал с това лично. Абсолютно. Аз ти си жертва на това. Аз съм жертва, точно така. Добре. Ние двамата сте луди ли сме, наистина? Да, естествено не сме луди. Защото, как ти кажа, Жоро, положението е такова, че хората днес под цялата тая световна пропаганда, която, под която е подложено човечеството, те ги...
Те използват всякакви видове въздействие. Нали, знаете за кадрите по телевизията и за филмите, как се прави. Съответно, те са под постоянно честотно въздействие и самата пропаганда ги прави абсолютно слепи по отношение на да виждат около себе си какво става, защото аз съм бил под въздействие на специална отрова на КГБ. Тя се казва Mind Control или контрол на мисълта. Да. И знам, контрол на тума също може да се. Да, защото моите близки след години, когато сме виждали нали, през тия години всичките и след това, когато вече разбрах какво е станало с мен и така нататък, те казаха моите племенници, казаха, Войчо, ти идваше в България, ние не можехме да познаем. Ти не беше същия. Значи това трябва да ви говори нещо, че аз съм я постоянно под въздействие на специални отрови произведения от КГБ, които са много добре описани в една веб страница на baranovfamily.com .org family.org Baranov Family Baranov, заедно. baranovfamily.org baranovfamily.org е единствено, което осъдило Съветския съюз в Лос-Анджелес, в Сан-Франциско съда и то с голяма победа. И това семейство е написало доста добре, там е описало отровите на КГБ, какви са с референса, всичко. Който иска може да отиде да чете и тогава да ни видят дали сме луди.